Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Марио Гаврилов и ще ви представя коментарът по ТВ1. Треторазредни американски чиновници играят съществена роля в българската политическа история от падането на комунистическата партия през 1989 насам. Та посрещнахме в София американски президент. Бил Клинтън дойде на официално посещение. Но всъщност големите знаци, съществените послания се носят от бюрократи, които изминават доста дълъг път от входа на зданието, в което работят, до етажа и коридора, в който се намират офисите им. Преди към 25 години, Ан МакГърк и Майкъл Деплер ясно казаха на нашата политическа класа, че не може повече така да краде и да ошушква банките и спестяването на хората. В резултат дойде валутният борд, в чиито условия живеем и днес. Това беше единственият възможен изход след фалирането, преднамереното изгребване на банковата ни система. Признахме, че не можем сами да управляваме финансите си, така че да осигуряват просперитет на гражданите, а не на шепа безочливи с достъп до ресурса. Просто нямаше на къде. Докарахме се до масова заплата от 10 долара. Месечно, не дневно. Повече не можеше така. Сега идва пак човек, който не определя грандиозната политика, а е с ясния профил на изпълнител. Джеймс О'Брайан е ръководител на службата за координация на санкциите в администрацията на президента Байдън и дойде на крака в София. Не като турист, а отново като МакГърк и Деплер преди години, да ни каже, че така повече не може. Не бива да се заблуждаваме, че САЩ правят всичко от някакви сантиментални емоции към българите. Не, те преследват собствените си интереси. Въпросът е ние като нация да преценим къде са нашите интереси. Човечеството следва два възможни вектора на развитие. Свободната търговия, развитието на капитала, изисква свобода и правов ред. И дава възможност да се развиваш съобразно своите интелектуални възможности и или трудови усилия. Другата посока означава тирания, корупция и грабеж. След Втората световна война САЩ изливат милиарди в плана Маршал, не защото са крайно загрижени за съдбата на европейците, а защото техният интерес е да има по-широка територия на свободата и справедливото развитие. В този модел, свободният, нищо не ти е гарантирано, но имаш възможност да водиш достоен живот и правилата са еднакви за всички. Другият модел, да го наречем кремълски, гарантира феодална олигархия и корупция. И наш избор е да решим какво предпочитаме – свобода или тирания. О'Брайан седна на същата маса и на същите столове, където съвсем наскоро седяха шефовете на Лукойл при срещата си с президента Радев. Компания, обект на санкции, имаше сладка раздумка с държавния глава на европейска държава, който дори и след срещата си с американския пратеник, защото О'Брайан не е дошъл на своя глава в София, той изпълнява инструкции, получени отгоре, даде нишан, знак, че си остава пленник на волята на Москва и на интересите на Путин. Вижте. Служебното правителство изпълни решението на 48-то Народно събрание за военна помощ за Украина. И там много ясно е записано в това решение, че последваща помощ трябва да бъде съобразена с българските възможности. Огромният разрушителен потенциал на този конфликт, неговата ескалация, влошаването на сигурността в нашия регион изисква служебното правителство да отговаря преди всичко за член 9 от Конституцията, да гарантира сигурността и териториалната цялост на страната. Да подминем нападките на Радев към партиите и политиците, които не са съгласни с посоката, в която води в България. Да се съгласим да допуснем за момент, че те са войнолюбци. Но прави впечатление, че гукащият гълъб на мира упорито говори за мир, но нито един път не е поставил като безусловна предпоставка за този мир изтеглянето на Русия от завладените украински територии. Нито веднъж Радев не е споменал с лошо името Путин. Нито веднъж той отбягва и да определи кое е добро, кое е зло. След това Радев говори за сигурността на България. Най-голямата сигурност за нас е повишаването на способностите и потенциала на българската армия. В този смисъл Радев не дава яснота дали един друг гълъб, гълъб Донев, е разглеждал и оползотворил евентуалната възможност да заменим старото въоръжение от съветската епоха с по-нови и по-модерни натовски оръжейни системи и да изпратим старите в Украина, както постъпиха доста държави от Източна Европа.
Явно там няма хора, които да разбират от военна дейност, както нашия президент. Казвам го, понеже Радев намекна за дилетанщина у хората, които имат други възгледи за поведението на България. Имаме ли решителни политици, които да са лидери и да водят тежки битки в името на бъдещето? Голям дефицит. Ето днес, прясно съединилите се, Продължаваме промяната и Демократична България се регистрираха за изборите. Чудесно, браво! Само, че по темата за импийчмента на Радев смятат да изчакат, да се събере от парламента, пък тогава ще видим. Явно зависи от политическата конфигурация и политическите им интереси. Веднага се набива повторяемостта на Живковата постановка. Да се снишим, да видим, да отмине бурята. Сори, ама така битки не се печелят. Така се бяга от битки, така се отлагат битки. Е как тогава да се наложат като лидери и да поведат и други в битка? В битката лидерът, командирът, началникът е винаги начело. Когато наблюдаваш, не иде зад последните редици. Не си лидер, а по-скоро статист. Желая ви приятна вечер, ваш Марио Гаврилов.